съм Иво Точки Николов. Пратям да ви видя. Дайте печаги. Разцъквам пак. И ето. Е това нещо, цялото ще го града с ето от тези листа. Ще го града от цялото отгоре. Надявам се да ви хареса. Малка част само ще видите. Ще видите само как махам дърветата. Друго няма да видите, други епизод ще видите готово вече. Други планче беше нещо. И започваме да коцаме дърветата. И тук един паяк да убием, който се пречка. Надявам се да ви хареса. А другите епизоди ще бъдат 20 или 30 или не знам. Доколкото да мога. Като купа лаптоп, тя тогава ще спра епизодите. Извинете. Малко съм болен. Видяхте ли го? Види пази. И ми даде нищо. Да, мерси. What the fuck? Това ще бъде. Шегува се как това ще бъде. Още малко скатаме да трябва да излезе всички да гледа. Това стане голо и да го сравня с земята. И тогава ще почна да стоя. В други епизод вече ще видите готова сравнина с земя. Това ще бъде други епизод. Днес само ще махам дървета. Другия епизод ще направя един кладенец и там други неща. Тук ще бъде общо взето малко селце. Така. Още малко. Минали са точно 4 минути. Аз не искам да ето, защото не искам да има паец. Паеците ги има раз. Само 2-3 дървета ще оставя. Колко да имам да убивам за паец, няма да се вземам за лък. Значи друго не ми трябва. Аз ще правя от паеци ферма. Не гледам, че се взема се стъмнява. Да спа.
по-нагоре. Ще само се мъкни. Малко да я останахме. Сега ми веднага довършвам. За кого? Така. Да? В момента снимаме такова с клипче. Да? В момента снимам клипче. И тук завърши вече. Надявам се чувам добре, защото лекичко ви казвам. Така, тук за да ви изрежа. Такива не съм взела. Сега да видим с странично. Не само някъде, ако не съм го изрязал.